Какво става, хора? Добре дошли в едно ново видео, в което ето го Павката тук. Да, отново ще има видео с Павката. Както сте видяли от заглавието, вече завършвам поредица истина или предизвикателство, защото малко вече мисля да променя темата на канала. Все пак тази поредица, такъв контент за канала е доста остарял. Тъй, общо взето доста остарял, доста изсъхнал вече такъв контент. Като криеница, истина или предизвикателство и някакви такива неща. Просто начало контента на канала ми беше да върна някакви игри от детството. От детството ми, от детството и на вас, т.е. криеница, истина или предизвикателство, които вие сте играли като деца. И общо взето ми се получи, обаче вече мисля да променя доста темата на канала. Общо взето повече фитнес, повече лостове и повече трениране ще има в канала от сега нататък. Ето го отново Павката. И да, направо може да започваме с последния епизод на истина или предизвикателство. Окей, аз мисля да съм първи, направо да не губим повече време. Павка, истина или предизвикателство? Предизвикателство. Така, предизвиквам те да вдигнеш ето този камък е там, който го виждаш и да го метнеш възможно най-далече. Да. Исках набирания. Ще има и набирания, бе, споко. Окей, Ей, това е. какво снимаш ли? Снимам. Какво сега го взема и да го метна? Да, възможно най-далече. Мале, то направи земетресение, бе, човек. Добре, хубаво. Давай, ти си питай ме. Истина е предизвикателство. Аз мисля да ги редуваме, затова мисля да почна. Чакайте, че някакви съобщения ни излизат с истина. Давай, Павка. Може ли си някога да направиш 13 набирания? Принципно... Или 14? Принципно мене рекорда ми е около 24, обаче това беше преди да влезна в булк периода, за които от вас не знаят. Булк периода е когато ядеш повече отколкото тренираш и себе. Окей, истина или предизвикателство? Пак Да, знаеш какво? Ти си сега. Не, аз съм. Истина или предизвикателство? Айде пак предизвикателство. Добре. Предизвиквам те да направиш 10 кофички. Значи, хора, мога ви кажа, че вчера с Павката се видяхме и направихме доста упражнения и общо взето доста ни болят гърдите. Можеш да започваш направо, ето. Окей, правя го. Давай, Павка. Давай, можеш. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ей, това е. 11, 12. Браво. Айде бонус 2 направих. Бонус 2 валата, брат. Много добре. Добре, са. Ти си. Истина е предизвикателство. Предизвикателство. Предизвикате да направиш... Моля ти се, не много, защото съм много изморен от вчера, направо. Да, пак кофички, предизвикам да направиш 16 кофички. Казах ти не много, бе, ама сета яре. Сатери. Това само си махна чанта. Ти можеш нали 15, може бе, брат, значи можеш 16. Дай 20 направо. 20 ли е? 15, 16. Иди малко кофички, може после набирания. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17. То направи 17, баци машината. Браво, бе. Това беше много тегаво. Ево ти. Ето така и тази част на гърдите ми, където е външната, която като правиш това движение се разтяга, буквално ме боли адски много. И да, може направо да продължаваме сега. Окей, сега е Павката.
Истина е предизвикателство. Истина. Какво са? Успявал ли си веднъж да направиш 65 кг на лежанка? 65. Между другото, веднъж, когато бях в доста добра форма, когато правих по 100 лицеви всеки ден, доста бях напомпал гърдичките, бях успял да бутна до някаква степен 65, ама мисля, че го фейлнах точно накрая. Почти успях. Може да се бори, обаче може да не се бори, тъй че аз не го боря, ама почти успях да бутна 65. Окей, аз съм са. Истина ли предизвикателство? Истина. Гледайте го, машина. Истина ли е, че си правил набиране с 10 кг? Това е истина. Горе-долу 3 направих. Колко 3? Да, общо взето 3. Аз мисля, че с 15 или 20 кг успях да направя някъде толкова. Мале, той е някакъв Мале, между другото, да, там на това предишното видео с фитнеса, което има между другото почти 500 гледания хора. Направих с 15 кг, ако не се лъжа, няколко набирания. Може би накрая на това видео ще кача към това видео или следващото как с това, как се каже тази машина, където дърпаш. Да, Оная машина, където после хващате един лос и е така дърпате, което заменя набиранията. Аз успях с такъв тесен захват да дръпна, колко бяха, 65 ли успях? 65. Да, 65 успях да дръпна така, той успял 85 да дръпне, само че с широк захват. Горе-долу наполовина беше. Да, наполовина, обаче мале хора, на това видео изглеждаше като някаква мега напомпаната машина. Добре, са ти си. Окей, брата. Не бе, сама и ти ме питаш. Не, аз... Истина ли предизвикателство? Предизвикателство. Предизвикам те да направиш 8 набирания. За бицепс ли? Аре, за бицепс. Праги, брат. За бицепс с тесен захват и обратен захват. Общо взето е това, не знам как се води точно. Вземи си очилата, брат. Дай. Тренираме в тая жега, брат. Буквално в момента е около 30 градуса. Давай, Павка, можеш! Той Павка. 2 3 4. Вижте го, машина. 5. Машина. 6. Машина. 7. Машина 8 искам. Искам да направиш 8. Това е. Браво, машина. Успя да задържиш накрая. Това е. Двама пичари, които вместо да пушат и пият, ходят на лостове да блъскат. Браво, Павка. Брат, виж мазолите. Мазолите между другото са много добре. Моите много не се виждат, не знам така дали се вижда. Общо взето да, ти си. Истина е предизвикателство. Айде, предизвикателство. Айде, направи нещо по-различно. Направи 25 лицеви опори. 25? Да. И мене малко набиране, бе, само гърдите напомпах. Сега ще ви следващия път, брат. Ама става ли на пейката? Аре, става. Защото тук земята има доста фасови. Да, става. Дай. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, машина 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, дай, 22, 23, 24, това напомпа някакъв 25. Ево. Тук на тази тениска много не си личи колко съм напомпани, ама направо... Къде са вече? Ще видим. Може да, като закарам видеото да видите някакво колко сме здрави. Повярвайте ми, при нас много не си личи, обаче сме доста силни. Смисъл, опънали сме на канадска глава доста по-големи кораби от нас, така че си личи силата, а не физиката. Така че, хубаво. Истина и предизвикателство, Павка. Хайде, предизвикателство е по-интересно на предизвикателство. Предизвикателство, сега искам да направиш 5 набирания, само че не за бицепс, а за гръб. Лесна работа. Лесна работа. Искам и мене да ме предизвикаш някакво набиране. Колко аз ще те... Искам само да му видите гърба. Стой, е така същото. Искам само да му видите гърба колко е голям. Така си го направи надолу. Виж какъв е грамаден. Огромен. Праги. Направиш го, момче. Че е само малко разтягане. Че са те 8 набирания. Праги. Да. 1
2, 3, 4, 5. Това е момче. Животно. Животно. Окей, наистина е предизвикателство. Предизвикателство. 10 набирания за гръб. 10 набирания. Правиш го, брат. Това ще е кофти, тя ще е тегъл. Ти си машина, брат, какво тегъл. Вижте го. Айде. Давай, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Още едно 10, браво е. Машина, това е машина. Пичове, не дейте да пушите, не дейте да пиете никакъв алкохол. Никакво пушене, никакво пиене, само вода пиете. От тук нататък само вода пиете. Ясно ли е? Здравословно хранене здравословно, не кой знае колко, ама до някаква степен. Само фитнес, лостове и ако може у вас да си тренирате най-добре. Тъй, че да, това ще е от видеото. Мисля, че надявам се да ви е харесало. Като последно видео, че съм малко задъхан вече от тези набирания всичките. Надявам се да ви харесва. Това видео може да оставите по един лайк. Това беше от поредицата Истина или предизвикателство. С нея започна канала, тъй че мисля, че е редно да я приключа вече, след като малко остаря. Това беше от мен, хора. Абонирайте се за канала, оставете по един лайк. Камбанката. Чао, поредица! Чао, поредица. Ще оставя между другото линк за напавката канала, въпреки че не е качвал доста време. Може и за него. Скоро. Да, ще качи скоро. Може да се абонирате и за неговия канал. Чао!